Аз съм Даяна, включваме се на живо в ефира на The Voice, а до мен е супер готин фен на име... Берк. Много ми е приятно, Берк. Кефи ли те вече сцената ни? Тя все още се строи, но кажи какво ти е впечатлението. Голямо. Добре, харесва ти? Да. Добре, кажи за кой от изпълнителите ни нямаш търпение да се качи на нея. Криско и Пала и Венц и Венц. Това си най-любимите? Да. Обещаваш да пееш тях, да си най-готината публика? Да. Добре, супер. Приканвам всички вас от Пловдив и околността. Елате на концерта ни. Датата е 20 юни, началото е 19 часа тук в парк Лаута. А също така, Радио The Voice ще има изнесено студио. Ето там на сцената започва точно в 10 сутринта, където ще може да срещнете лицата на радио и телевизия The Voice, т.е. мен и Бо. С Бо ще си говорим с абсолютно всички, които ще дойдат, а един от всички дошли да се поздравят в ефира на Радио The Voice и да кажат 2-3 приказки, ще има шанса да си спечелят пропуск фронта в стейдж, така че елате, заслужава си, концертът ще бъде незабравимо изживяване.